Аз съм Георги Кирпанов, оператор и фоторепортер от Вестник 24 часа. Генкография е алтер егото на един фотограф, който иска да разказва истории. Истории на града си, истории на страната, истории от пътувания. Пътешествия разказвам по един мой собствен, за някой странен начин, за други не странен начин. Различни обекти, различни хора, различни сгради. В генкографи няма последователност. На времето има разказване на мястото. При мен няма последователност на снимане, защото аз искам да разкажа цялостната история на едно място. Не искам да разкажа, примерно, да направя поредица от различни кадри и много често обвинявам, че голямото количество не носи дадена история, но за мен пък е точно обратното. Ако отида на едно място, примерно Света неделя, църквата и направя няколко снимки, които са отвънка, няколко, които са отвътре, по един малко по-различен начин може да се разкаже историята на това място. В моя сайт няма снимки, защото нямам сайт. Във Facebook страницата ми може би са над 10 000 вече. Може би да, не знам със сигурност. Наскоро се замисли колко снимки съм направил като цяло до сега, но мисля, че е много. И в един момент може би ще се надявам да станат снимките специално на София, да станат част от някакъв архив за развитието на София през годините. Това трябва да изчакам. Нищо яко. Значи все пак ще има история, ако това се получи. Да, историята на София, да. По един или друг начин. Разказана през един не толкова концептуален проект. Надежда за нещо по-добро, града ни да стане европейски, вярата в това, че може да се случи и любовта към София. Но за мен не е важна една снимка да е на фокус, а е важна историята, която разказва. Също така и композицията. При мен композицията са някакви шашеви, не спазвам никакви правила, общо взето. И затова мисля, че прави нещата по-нестандартни. Просто гледам да съм малко, може би, бухем и бунтовник в това отношение. Не знам точно колко фотоапарата имам 3, които са ми работни, които с тях си снимам за редакцията. Но гледам да имам от всяка една марка по един, ей така пак колекционерска гледна точка. Всеки един от тях работи и с всеки един от тях снимам. И всеки си е различен. Смятам, че всеки един апарат носи определена стойност към снимката. Има тази максима, че апарата не прави твореца или фотографа, но аз смятам, че всяка една камера по един или друг начин носи различно усещане към това, което искаш да разкажеш. Също се отнася и за обективите, които ползваш. Твърдо за това да се снима с различна техника, защото това те прави и по-добър фотограф от една или друга гледна точка. Защото го има предизвикателството да предизвика себе си. И също така доста често снимам и с телефон, защото вече телефоните са на такова ниво, че задминават дори някои фотоапарати. Някои хора казват, че телефоните може да ги използваме само за да регистрираме събития, но не е така. Доста често се случва, примерно, един протест да го снимаш с телефон, което доста улеснява работата ни като фоторепортери. Фотографията в бъдеще, тя много ще се промени. В момента сме, може би, в едно преходно състояние, каквото, примерно, през 80-те години дигиталната фотография е изглеждала за разработчиците на фотоапарати, защото с навлизането на изкуствения интелект вече нещата стават съвсем по-различни, съвсем по-лесни. Примерно, композиционно можеш да променяш неща, да премахваш предмети само с един клик на мишката. И смятам, че в бъдеще фотографията много повече ще се осланя на изкуствения интелект, но за щастие ще си остане тръпката на това да снимаш с фотоапарат. Както в момента, примерно, и лентовата фотография е в един възход такъв и ренесанс за нея, въпреки че цените са доста високи, за да снимаш на лента. Но не смятам, че фотографията ще изчезне в бъдеще. Ще си има все още. Но най-хубавото на нашата професия е, че си имаме клуба на фоторепортера, където с различни инициативи, с различни изложби, фотографи помагат на фотографи. Като заключение мога да кажа, че фоторепортер не ставаш, фоторепортер се раждаш, трябва да ти идва отвътре. И не трябва да се притесняваш да снимаш. Колкото повече снимаш, толкова по-добре. Както е казал Ансел Адамс, след първите 100 000 снимки ти не си фотограф, ти си снимаш човек.